Вие гледате Code Health TV, а това е предаването, в което трите гледни точки винаги правят 180 градуса. Днес има една много интересна гледна точка, защото на гост ни е Рада Бонева, която стои зад блога ThriftShip, стои зад подкаст Радни вълнения. Здравей, Рада, как си днес? Добре съм. Още се аклиматизирам, студено ми е, но... Студено е много и много ти благодарим. Ти си първата дама в нашето предаване. И това е... Първо ни усмихва много и ни кара да се чувстваме горди, че имаме дама в това мъжко предаване. И освен това много се кефим, че си точно ти. Едно от основните неща, за които ти говориш изцяло, даже не напоследък, една от основните големи теми е устойчивия начин на живот. Разкажи ни малко повече за тази концепция. В моя път или като цяло? Като цяло. Като за някой, който не знае нищо за устойчивия начин на живот. По-скоро би го определила като начин на живот, който се изграждат дългосрочни навици, които са в хармония с природата, съобразени с позицията на човека изобщо в света, което се простира много отвъд това да не ползваме пластмаса в ежедневието си. Повечето хора вече са чували за философията за живот с нулев отпадък. В България също става все по-популярно и аз се старая да бъда посланник на този лайфстайл, така да го кажем. Докато устойчивия начин на живот включва и това нещо в себе си. То е това какви дрехи избираме, каква храна ядем, дали идва от другия край на света и доколко това има... доколко отговаря на нашия отпечатък върху планетата. Възможен ли е в днешно време живот с нулеви отпадъци, така наречения zero waste? Възможно ли е това нещо да се случи в днешно време? Много трябва да си хардкор, за да можеш да го постигнеш. Аз също не смея да се наричам така. Има си друго течение, low wasterство, което е да правиш това, което можеш. И аз много често повтарям направо до болка, че с малки стъпки стават големи крачки. И всеки от нас върви с различна скорост по този път. И за да се получи, то трябва да бъде естествен процес, да бъде с приемственост в нашето ежедневие, осъзнато, също ключова дума е осъзнатостта, за да може то да устои във времето, за да има устойчивост. Докато ако се случи от днеска за утре, възможно е да загубиш инерция, да забравиш защо си започнал, да не постигнеш целите си. Тоест, като цяло ние говорим за осъзнат начин на живот в перспектива, ако можем така да го сложим. Добре, дай да говорим конкретно, защото за хората това звучи много абстрактно и непосилно. Ти имаш интернет блога ThriftShip, където много говориш за вторите употреби, за дрехите и за модата. Разкажи малко повече в тази линия. През 2017 пролетта стартирах блога си, като той всъщност се игра на думи ThriftShop, което е западния еквивалент на магазини за втора употреба, и Sheep от овца, защото това ми е любимото животно от край време. Защо овцата? Не знам. Всичко тръгна от една плюшена играчка, която майка ми подари от втора употреба. И оттам се запалих. Спомням си, като ми избираха, отивахме за детската стая тапети да избираме. И аз виждам тапети на овце. И аз викам, тези са. И тя каза, не, виж, има мечета принцеси. Аз, не, тези са. Спомням си, че беше един магазин някъде на Централна гара. И от тогава започнах и да колекционирам всичко с овчици. Много са ми любими истинските, анимационните и така нататък. Броиш ли овце преди да заспиш? А не, защото се ентусиазирам. Толкова ги обичаш. Това е страхотно. Имаше една карикатура с една овца, която брои лекоатлети над препятствия. Така че беше готино. Реших да стартирам блога си. Тогава беше много нервно да имаш моден блог. Да показваш аутфити, така наречени, различни тоалети. И исках да покажа, че човек може да се облича добре, дори да носи дрехи и вещи и да купува втора употреба. Защото години наред това е бил моят начин да бъда различна, особено в тинейджърските си много тежки метълски години, когато... И в моите тинейджърски и рапърски години беше втората употреба много як начин да имаш оригинални неща, които ги няма по магазините. Да, вярно, някои бяха малко захабени, но беше много готино. Да, по този начин си различен, бюджетно е, защото още преди това не по финансови причини така съм свикнала. И години наред ме е било срам да си кажа, като ме питат, аз там измислям нещо. Особено като се появиха моловете и всичките ми съученички ходеха и си харчиха джобните, примерно пестът от закуски, за да отидат да си купат тениска за 5 лева, което
и в момента също го правят, само че вече осъзнавам, че една тениска няма как да има равностойност на 5 лева. Mm. Както и да е. Така че реших да покажа и тази страна на нещата, но много бързо съзнах, че изобщо не ме бива да се чекна по улиците и да слагам статив, да застана така, пък какво да си правя с косата, какво да си правя с ръцете, изобщо никаква идея. Но всъщност цялата цел на тази работа много бързо придоби популярност. Някакви случайни хора почнаха да ми пращат какви неща си купили. Ето, а мен ме беше страх да вляза в магазин втора употреба. Ето, виж какво си намерих. После започнах рубрика, в която показвам известни български модни блогъри, които работят с Шандел, Диор, така нататък. Дори те имат дрехи втора употреба. Било той от някоя приятелка заета. Така че да се дава шанс на нещо, което иначе би завършило на сметището. И в този смисъл, в модния смисъл, всяка устойчива покупка, устойчивата мода се състои по-скоро в това ти да носиш това, което вече имаш и че си се въздържал от импулсивни покупки. И този принцип може да се приложи както в модата, така и в всяка друга вещ. Да. Но сега има един такъв тренд, който в последно време се правят дрехи от такива устойчиви материи, от рециклирани материи и така нататък, което пък отново обаче пък на ни високи цени. Какво мислиш за това как този начин, устойчив начин на живот беше подхванат от големите модни брандове? Аз на тях им нямам доверие. Деликатно да го кажа. Има една концепция, наречена greenwashing, която може да се прозре на много етапи. Например, в дизайна, ако видиш шампуан с зелена опаковка и ти подсъзнателно ще си кажеш, че този шампуан е супер еко, био, с натурални съставки, примерно вътре е пълен с глупости. Или пък на опаковката пише 50% рециклирана опаковка или 100% рециклируема. Ами те повечето пластмасови опаковки са 100% рециклируеми. Въпросът е как го напишат и как извъртят нещата. Така че, ако в глобален мащаб си голям конгломерат моден и преди си свикнал да издаваш по 4 колекции на година или по 2 пролет, лято, есен, зима, те сега вадят по 4 на сезон, което е някаква свръх производителност, което много често хората не могат да го изкупят и то завършва на сметището и оттам идва и проблема с несправедливото заплащане. Така че в по-дългосрочен план е по-добре да инвестираш в някакъв по-качествен, естествен материал също така, който е малко по-скъп, но знаеш кой го е направил, кой го е произвел. Особено в България имаме страхотни фабрики за текстил, памук и така нататък. Знаеш, и все повече и повече хора имам чувство, че започват да стават съзнателни за това откъде идват дрехите, които носят. И това е едно от най-ценните неща, които 21 век интернет ни дава, е, че тази информация става достъпна. И ти вече знаеш, тази марка произвежда там при тези условия, тази произвежда там. И въпреки естетиката, въпреки дизайна, въпреки егото си, ти можеш да оставиш на страна някои марки и да кажеш, това е окей за мен, защото така се чувствам по-спокоен. Естествено, никога не може да си на 100% сигурен според мен. Ти знаеш, че аз съм скептик по природа, но пак е добро начало. От мъжка гледна точка пък се сещам за моя зет Филип, който е французин, който като си говорим за дрехи и за устойчив начин на живота, изключително sustainable life ориентиран, той ми казва, аз си купувам 3 чифта много качествени дънки, 3 тениски имам, които са различни и много харесвам, имам 2 сака и знам, че следващите 5 години аз съм сет. Говорим за човек, който има възможности, но избира да подбере качествени неща, които знае, че дълго време са неговите. Така че предполагам, че за мъже това е добър вариант. Да, колко трябва да качествено, обаче суетни. Колко трябва да качествено, да, трябва, въобще трябва да няма никаква суета в това нещо, защото горе колко качествено да е тази материя, че 3 години да я носиш. Това... Хубави дънки, може си ги носиш 3 години, що не може. Рада, ти какво мислиш? Възможно ли? Ти са на 3. Те на 3? Да. Изглежда си супер. Да. Добре. Можеш при жените малко по-трудно, защото сме доста по-суетни. Плюс това аз както имам официални дрехи, така имам по-лежерни, по-спортни, по-нинарски, то се натрупва. Да. Но в крайна сметка, ако инвестираш в някакви неща, които ти би носил, които биха ти носили радост, както стана популярно покрай една друга философия, с усмивка всяка дреха стои добре, независимо от какъв материал е направен. Но ти каза и на дрехите за планина, а там знаем, че материите, които се използват, нали,
колко са здрави тези дрехи, знаеш колко пък са скъпите. Да. Но пък последно време пък има и такива магазини, които продават и такива дрехи втора употреба, което за мен е едно голямо улеснение, защото не всеки иска да отида да даде 200-300 лева за панталон, което е напълно нормално за такъв тип дрехи. Така че наистина и там тръгва тази тенденция. Това случва се някаква малка революция лека по лека на всички нива. Това ли е твоето наблюдение? Да. Супер. Надявам се, или поне в моя балон е така, не знам. Надявам се. Това е много хубаво всички да си го казваме. Поне в моя балон е така, да. Това е готино да го имаме в предвид. Добре, кажи ни малко по-практични неща за ежедневието. Как човек може да води устойчив начин на живот, без да е прекалено краен в ежедневието си, с малки решения, които взима? Има... Покрай тези различни течения се казват първа стъпка, втора стъпка. Аз съм на мнение, че точна последователност няма. Човек както го усети, защото всеки един от нас има различна динамика на ежедневието си. Особено преди да се случи каквото се случи. Така че много зависи дали работиш от вкъщи, дали работиш из града, дали се храниш с готвена храна или взимаш от отвънка, така че можеш да започнеш от тези неща, като например това в мен си е постоянно тази бутилка, която чукнала съм я, която ето тук даже пише колко въглеродни емисии, 0,16 мисля, че в килограма въглеродни емисии съм спестила, след като съм напълнила тази еднолитрова бутилка. Само искам да кажа на всички, които ни гледат и са мъже, защото това е по-мъжко предаване. Джоко Уилинг има същата бутилка. Така че това е, да, наскоро гледах Джоко Уилинг, който е, нали, тотема на алфа мъжкарската енергия, си има точно същата бутилка и си обикаля с нея. И аз имам между другото фанец. Не, бутилка ме е. Не мога, Джоко, и ти още не мога да ви сложа на това. Да, извинявай. В София е много лесно, да, защото имаме минерална вода, имаме хубава вода, която даже ако е по-мръсна, има ни като активен въглен, да, такива пръчки, които се слагат вътре и си готов. Както и чашата за кафе, която ми е в раницата. Това са най-базовите неща. Естествено, нали, да избираш и каква храна, с каква храна се храниш. Много голям привърженик съм на сезонното хранене. Okay. Това е нещо, което можем да несъзнателно да го правим. Сега зимата е малко по-трудно, лятото естествено ги изобили от плодове и зеленчуци и всякакви други неща, но това да знаеш горе-долу какви продукти са в сезон, така че да не си купуваш, например, цвекло от Испания, при положение, че има българско цвекло. Да. И да не ядеш шопска салата през януари. Да, то не със сигурност. Всичкото отгоре е много по-полезно да ядеш сезонните зеленчуци. Ето зимата може да ядем кореноплодни. Да. Цвекло, както казваш, което точно в момента му е сезона и така нататък, и така нататък. А това, което сега наскоро, мисля, че от началото на тази година, нали, влезе една европейска директива за забраняването на голяма част от пластмасите. Смяташ, че това е така стъпка, която е на време изобщо, и ще има ли някакъв успех в това, че намаляваме до някаква степен тези пластмаси, които много бавно се разграждат? Да, тази директива е предназначена за еднократните пластмаси. Mm-hmm. Значи, да кажем, ние нямаме проблем с пластмасата генерално, имаме проблем с еднократната пластмаса. С всяко едно нещо, което има живот 20 минути и след това стотици години си изживява мандата. Докато тази директива, тя се знае за нея от няколко години насам и сега вече от тази година трябва да влезе в сила и всяка държава да избере как да я приложи. Това са за 8 различни вида продукти, като носчета, вилички, чиники и такива неща, като моите наблюдения са, че ще използват биоразградими такива или такива направени от царевици, което пък от друга страна не винаги е толкова добре, но според мен все пак е важно, че ще има гласност за тези неща. Много е странно как всички живееме ежедневния си собствен живот с идеята, че всичко, което използваме, зарядните на телефоните ни, бутилки, пликчета, всичко изчезва. Знаеш си, когато ни се махна от ежедневието, искаме пуф, нали, няма го. А то не изчезва, то отива някъде. И е много странно да почнеш да мислиш всичко, което си използвал някога. Къде отива? Къде е всичко, което аз за 33 години съм използвал, всичко пластмасово? Къде е то? Стресираме тази мисъл понякога. Между другото, ние сега в Искъра и в Струма. Да. За съжаление, да. Ние се успокояваме, например, като сме си взели турбичка от магазина, че после използваме втори път и за буклука. Да, но това въобще не е достатъчно. Това пак е една стъпка, ако
още не си готов да предприемеш следващите. Mm-hmm. Но все пак. Дай да ги хакове. Значи казахме бутилката с вода, това е да е това е доста лесно. Да, да, дай нещо друго. Да, next level. Днес четох една статия, защо всъщност, ако се зачетеш на бутилките за вода, има срок на годност. Тя, водата няма срок на годност и на нея пише дръжте на сухо място, далеч от слънчева светлина. Защо? Какво? Това е вода на сухо място. Това всъщност идва от бутилката. Аз съм свикнала да си нося и прибори с мен, за да избегна тези неща. Миналата седмица ми се наложи да взема и се порязах с някакво нощче. Карма. Видях Фейсбук реклама на многократен такъв тампон за уши последно. Да. Да. Това вече е много странно за мен. Това е странно за мен, да, не мога да се опъста. Да, те станаха вече, има и в България. От едната страна е такова тампонче, от другата страна е по-заострено, защото момичетата, когато си оправя мочната линия и грима, винаги нещо изпръква и ти трябва да мажеш. И то става много по-зле положението. Така че е много удобно с клечки за уши. На мен любимата ми алтернатива е дървена четка за миене на съдове. Тя е с сменяеми глави, много е лесно, много добър захват, не си мокриш ръцете до тук. А и също така вместо веро използвам такъв марсилски сапун, който се пени страхотно. Моя приятел не е толкова нати с него, но ползваме наливни препарати, което също спестява доста опаковки в по-дългосрочен план. В последните месеци това, което забелязах по твоите социални мрежи, че започна и с тези домашните компостъри, което за мен е много интересно, между другото, и много съм решил и аз да започна това нещо да правя. Може ли да разкажеш на нашите зрители какво точно представлява компостъра и как точно функционира това нещо, което аз не мога да разбера се още? Да, много е готино да виждаш как, както когато си посадиш нещо и виждаш пред теб да расте, аз буквално си виждам обелките, които се превръщат на почва. И после тази почва с нея си съдя други цветя и зеленчуци и целият... Побрал си в една кофа кръговрата на природата. Защото то имитира общо взето как процесите в природата. Както в есента пада шумата, след това снега го затапва с вода. Накратко е да си създадеш почва в домашни условия, в една и толкова голяма кофа, с дупки отдолу и отстрани, с капак. За какво са дупките? За да влиза въздух. Okay. За да влиза въздух и съответно като се разтече, все пак това е органична маса, тече и вода се отделя, затова отдолу има чиниика. И се редят като лазаня, общо взето. Най-отдолу се поставя пръчки и картон, за да има, как се нарича, избягам и думата в момента, основата. След това се редят ред органична маса, плодове, зеленчуци, обелки, такива неща. И след това суха маса. Под суха маса се разбират дървесни трици, картон, дори рула, туалетна хартия, всичките тия неща, колко едно към едно към количество. И се разбърква през ден, през два, през три, нещо е такова. И то започва да си сляга, да си сляга, да си сляга и то си се разгражда. И съответно, когато има баланс, едните съставки са богати на въглерод, другите на азот. И когато има баланс на двете вещества, те се неутрализират. Защото всеки знае, като натрупа в кофата, да речем, повече обелки от домати и от краставици, то почва да мирише на следващия ден. Да. Това е всъщност азота, който мирише. И когато ти го неутрализираш с другите съставки, няма тази неприятна миризма и му отнема някакво време. Да речем, в момента имам почти готов компост във втора кофа, който вече 6-8 седмици зрее. Процесът се нарича зреене, който се оставя на страна си почива и всъщност е необходимо разбъркването, за да достига кислород до него. Аз гледах някакви, четох статии и гледах видеа, възможно ли е това нещо да се случи в, примерно, ако си имаш дворче, градинка, да си направиш просто дупка и да го направиш това цялото нещо, но в тази дупка. Да, даже ходих на гости при един приятел, който живее в село до София и той просто е хвърлил семки от тиква, които е чоплил и са му поникнали тикви. Да. На това място в градината. Така че може в София също така, ако човек не му се занимава с този целият домашен процес, аз консумирам много плодове и зеленчуци и затова за мен е необходимо, така да се каже, но ако са по-малки количества, могат да се замразяват в камерата.
в София и в, на други места в страната, може в Google да напишете карта на споделените компостери. Mm-hmm. И да видите дали някъде няма компостер, който е в квартала, да речем. Примерно има в Дианабад, в моят стар квартал, именно това го разбрах прекалено късно, в Западен парк и така нататък. Дали някой е искал разрешение от общината или по някоя общинска програма, каквото се твърди, че общините ще раздават такива кофи, специалните са, може би, толкова високи. Различни проекти, добросъвестни и недобросъвестни граждани, но има такава приемственост и става все по-популярно. А всъщност цялото това нещо се прави от друга страна и защото органичните отпадъци, ако попаднат в почвата заедно с други опаковки на сметището, се отделя метан, който даже е много по-токсичен, отколкото... Да. Ти спомена за начина, по който се храниш, за така важните за теб плодове и зеленчуци. Ние сме приятели и знаем за теб, че си избрала веган начин на хранене. Кажи ни какво ти донесе това. Много е, според мен е важно от време на време ти да говориш за това, защото ти си от не крайните веган хора, които познаваме. Тоест ти не си в култа, ако може така да кажем. И твоите причини са абсолютно субективни и лични. Разкажи малко за твоя път и твой експириенс с храната. Да, в момента подготвям най-накрая, след 30 кусур епизода, правя подкаст специално за това, като умишлено подготвях... Ради ни вълнения подкаста в Google, ще намерите всичко, да. Умишлено подготвях аудиторията си, като ги срещах с хора с най-различни типове, начин на живот и различни хранения, за да покажа различни гледни точки. Да. За мен този път започна преди 5 години, преди това още известно време бях вегетарианка, не мога да кажа с точност колко, така че сега вече станаха 5 години от веганството. Като за мен веганството не е само начин на хранене, а и начин на живот, защото едно е plant-based храненето, друго е това да избирам да не нося кожени палта, панталони и така нататък. Някои изключения за някои вегани е втората употреба, защото това нещо така или иначе то... Това вече е използвано, да. Да. Пък, да знам, много, много ме промени това. Много въображение ми даде, много... Първо, че съм станала като хрътка. Надушвам абсолютно всякакви подправки, храни, мога да разбера отдалече всичко, плюс ако някой е ял месо, просто някак си интуитивно е. Но много ми е развито. Значи, че ядох месо. Такива засрамихме си и двама, такива свихме се леко. Кебапчета бяха прекрасни, Рада, но вече се чувства малко неудобно. Едно време на стадионите имаше купи тройка кебапчета, събери куче. Така, надявам се, минали тия времена вече. Да. Но... Забравих ти въпроса вече. Въпросът ми беше какво ти донесе този начин на живот, в случая не толкова само на хранене. На първо място ми донесе енергия. Толкова съм хвърча наляво, надясно, въобще някои хора ги изтощава, чувстват се немощни, но когато се научиш как да балансираш различните групи храни и различните видове храни, как да ги комбинираш, това може да ти донесе много позитиви, но причината да не говоря особено много за това е, че това работи за мен. Точно така. И не е задължително да работи за някой друг. Както за някой би работила кетозата, за друг ниско въглехидратно, високо мазнино и така нататък. Има хора, които имат нужда от много въглехидрати, пък има хора, които само на месо могат да го карат, други им действа ужасно. Това е едно от най-готините неща, които казваш ти, защото ти не си воинстващ веган, ти си човек, който казва това работи за мен. Открийте начин, на който работи за вас и в твоя подкаст много често има хора, които говорят за хранене и това е супер. Супер. Да, аз много съм привърженик по-скоро на здравословния начин на живот. Както казах, на сезонното хранене. Да. На това да знаеш откъде идват продуктите ти. Да не си в неведение за тези неща. Да знаеш кои групи храни как ти влияят, а не да ядеш. Защото храната както гориво, така може да бъде и изкуство. И който обича да готви също ще ме разбере. Но да знаеш всяко едно нещо, как ти влияе на теб да експериментираш и да се заиграваш с тези неща. И по-скоро съм привърженик на това да не се консумира месо 7 дни в седмицата, 3 пъти на ден, колкото че
човек наистина, когато набляга на растителна храна, се чувства доста по-лекотен. Но наистина много хора, които преминават към този начин на хранене, се втурват към хляб, картофи и ориз. И естествено, че това няма нито да им донесе въображение, нито ще им донесе кой знае каква енергия, щастие и каквото и да било друго. Това, което казваш, е много важно, защото много хора наистина не подозират какви продукти могат да използват в ежедневието си. Аз лично, ние сме водили този разговор преди това, но аз, започвайки да следя тебе, започвам да виждам едни продукти как и виждам аз как мога да ги инкорпорирам в моята кухня. И което ти дава, особено като кулинар, ти дава супер много възможности, което наистина, ако имаш само месо, по никакъв начин не можеш да знаеш как, нямаш толкова много вариации на това месо. Да. Така че това е супер. Но аз искам да го питам, доколкото знам, твоя приятел не е веган, но той намери ли си някакви неща, които така... Успяваш ли леко по леко да го буташ тази посока? Не умишлено, но просто с нещата, които готвиш. Да, той даже беше... Има ли женска манипулация? Полувеган беше в началото на тази година. Да. Той има и здравословни проблеми, така че доста трудно ги балансираме тези неща. Интересно е. Динамично е. Да речем, че нямам проблем той да си готви пред мен или когато реши си поръчва храна. Ето, например, днес на обяд ядохме веган бургери, поръчани, без да сме... Просто човек така е решил. Интересна е динамиката, със сигурност не се опитвам да му влияя на тези неща, но и той откри много продукти покрай мен. Може всичко може да се веганизира, така както може и да му се добави месо. Например, постни пълнени чушки, можеш да си направиш кайма странично и да са щастливи и двете страни. Това, което съм забелязвала масово, когато кажеш на някой, че си веган и ти каза, то няма нищо с каквото да се храниш. Как така? Ти сигурно... Много, хората си представят много еднообразни неща. А всъщност, като погледнем общата картинка, средностатистическия българин има едно меню, което върти всяка седмица. Да. Пиле с картофи, пиле с ориз, пиле с зеле, пилешка супа, свинско с зеле и така нататък. Да. И това нещо... Аз като адвокат на дявола ще кажа какво толкова лошо има в тези ястия, които изредите са... Аз мога да ги въртя, често казвам. Да, не е лошо да добавиш някакви други допълнителни неща, а не примерно единствените зеленчуци за българина са домати, краставици и зеле. Има толкова много други неща. Но знаеш, че има исторически причини, които играят роля в това и натрупване от това време от системата. Вече не е извинение, вече трябва. Вече не е извинение. Правя много хубав веган мусака. Еми, може да ни поканите да ви дойдеме на гости на теб и на твоя приятел и да хапнем веган мусака. Ето, как се самопоканихме. Така правим ние. Така правим. Да зададем финалния въпрос за нашето предаване. Рада, как поддържаш своето здраве физически, ментално и духовно? Виж какъв хубав въпрос си имаме да работим. Колко време има? Поговорихме малко за аспекта хранене, но дай поговорим накратко за аспекта спорт при тебе, защото го има и то под много интересна форма. Да, много късно започнах да спортувам. Толкова, че когато всъщност реших да премахна вредните неща от ежедневието си, визирайки кола, шоколад, джунки и така нататък. Започна да ми идва на енергия и си казах, ще започна да тренирам. И отидох на нашия импровизиран стадион. Не можех да направя и една обиколка да тичам, но съм упорита. И правя една тичам, една ходя, една тичам, така, после 2, 3, 5. Започнах да придобивам издръжливост, защото при тичането или имаш скорост, или имаш издръжливост. Да. И трябва да се работи и върху двете. И започнах да правя интервали, без изобщо да знам за какво става. Просто точно като в някой филм дойде бъдещия ми треньор при мен и каза, ти какво тренираш? И аз викам, ми нищо не тренирам. Искаш ли да тренираш лека атлетика? Аз никога дори не съм си помислила за такова нещо. Да. Била съм на 16, например. Много късно се научих да карам и колело предишната година преди това. Беше ме срам, естествено, нормално е. И се научих в гората, защото да не ме гледа никой. И така започнах да тренирам лека атлетика, но понеже в моето семейство не е много добре прието. Не, че не е добре прието, просто никой не спортува и не се занимава с тези неща. И аз го криех от майка ми, докато не си скълчих глезена на препятствия. После си спомням, че бях на един концерт на твои колеги. Крият наркотици и пиене и такива неща, ти криеш, че тичаш. Издънката е глезена, ти тичам. Съжалявам. Да. Да. Съжалявам, че трябваше да разбереш по този начин. Съжалявам, че трябваше така да разбереш, да. И в последствие започнах да ходя и на състезания. Много бързо се отказах от тях, защото нямам спортна злоба.
въобще някои хора ги мотивира това, мен ме демотивира. И в последствие започнах да се състезавам и за университета, в Софийския университет учих. Но престанах да имам време за това, тъй като по цял ден лекции, аз започнах да работя още преди да започна университет. В момента какво правиш? В момента тичам гордо през ден, всеки ден. Не знам, зависи. Как се отразява? Доста добре. За мен беше удоволствие да се завърна към тичането, защото преди това имах контузия, точно покрай едни шпайкове. Шпайковете са обувките за спринт. И покрай тях не можех да тичам. И когато някой ти вземе насилствено нещо, се депресираш. И след това не исках изобщо да се връщам към това. Плюс това и организма ми беше отвикнал. Така че благодарение на локдауните успях да се върна към това, защото и залите бяха затворили. Да. И отново се обичаме. Супер. Много ти благодарим за всичко, което ни разказа, за всички, които искат да чуят повече от теб. Препоръчваме твоя блог Тривчи, препоръчваме подкаста Радени вълнения, препоръчваме го. Ето, колеги, виждаме и сега, препоръчваме го. И ти благодарим. Аз благодаря. Надяваме се пак да ни дойдеш на гости някой път. А вие останете с GodHealth TV. Бъдете здрави и щастливи. Яжте готини неща, които са здравословни. Бай!